Всенощно бдение и архиерейска света литургия за празника на Свети Ромил Видински отслужи видинският митрополит Даниил със служение с ловчанския владика Гавриил. Службите в храм Свети Николай Чудотворец във Видин, освен свещениците от храмовете в Дунавския град, участваха още отец Климент от Зографския манастир, отец Траян, който служи във Великобритания, монашеското братство от епархията. Митрополитският храм се огласяше от песнопенията на хор Свети Наум Охридски с ръководител доктор Андрей Касабов. Житието на светеца е записано, че свети преподобни Ромил е роден в град Бдин, днешният Видин. Заможността на родителите и неговата даровитост му дали възможност да получи добро образование. Когато пораснал, отишъл тайно в Търново и в манастира Света Богородица Пътеводителка бил постриган за монах с името Роман. За неговото мъдро смирение и любов към всички, и най-вече към болните, монасите започнали да го наричат Добрият Роман. Той е ученик на свети Григорий Синаит, един от проповедниците на Исихазма, и прибивава в неговия манастир в областта Парория в Странча планина. Там приема велика монашеска схима с името Ромил. Прибивава известно време в манастирите на Тонската света обител и в Албания. Накрая се установява в Раваница, Сърбия, манастира Свето Възнесение, където починал на 16 януари 1375 година. През целия си живот свети Ромил е проявявал милосърдие, като се грижил за немощните, доказвал е своята любов към Бога и ближния. Светецът е придобил Божията благодат, което е дар и радост за всички християни и за родния му град, казва своята проповед видинският митрополит Даниил. Свети Ромил е един от духовните покровители на Видин.